Здравейте! На днешния 4 юли през 1992 година умира Астор Пиацола, човекът, който обнови аржентинското танго и го пренесе в съвременността. Роден в Мар дел Плата, Аржентина, той започва да свири на бандонеон едва на 8 годишна възраст и с времето става един от най-великите майстори на този музикален инструмент. Освен изкусен творец, Пиацола става и емблема на своята родина, като мнозина казват, че той издига романтиката на аржентинците на едно ново ниво. Той е вдъхновител за свои колеги артисти и си сътрудничи с хора като Хорхе Луис Борхес и Орасио Фереро, пишейки музика към техните творби. По-късно създава инструментали за филмова музика, с което дава световна популярност на аржентинското танго. Аз съм Цветан Марсел Апостолов от театрално дружество Конфликт. Бъдете здрави и ходете на театър!